Объркана. Ще се опитам да бъда кратка. Запознах се преди няколко месеца с един мъж. Много ми хареса. Имаме много общи черти. Самия той казва, че му е много приятно. Секса не е както трябва. Много се притеснява и не му става. Зор, работа. Но честно казано, не ме притеснява това. Вижда се, че е притеснен, пренавит. Всичко ще си дойде на мястото в даден момент. Той е обикновено момче, има нормални доходи, няма кола. Но това не ми е проблем. Наистина много го харесвам. От известно време обаче нещата не са както преди. Не се виждаме често. Не живеем в един град. Не си пишем както преди, разговорите се разредиха. Не знам какво стана. Много ми е криво. Какво им става на мъжете в днешно време? Какво трябва и аз ли да съм като някоя кифла да ме интересуват материали неща? Да се държа зле с някой и да изисквам да ме води и купува неща? Тогава може би ще има интерес. Наистина не знам какво да правя. Да продължавам напред и да не го търся ли? Наистина почвам да мисля, че човек е по-добре, когато е сам.